Айде бе, Стояне бе. Да попитаме хората. Не! Каза го! Браво! Браво! Трябва да изберете. Браво! Сега първо, остави го, не го слушай, Сашо. Първо, изобщо някой човек трябва да вдигне ръка, да изрази желание, че иска да отговори. Айде! А тук няма никой. Сигурен ли си? Ще се жертва. Слизай. Това е човек, който е бил на тая гара. Заповядай до мен вляво. Принципно, той отговори правилно на един. Това е Косио И ни спаси. от Пловдив. Да. Миналия път забравих да кажа, че работи като тракторист. Ма нас ни трябва машинист. Добре. Аз така весел тракторист не На съм. Централната гара в Америка. Аз смятам, че отговора е... Давай го. Да ти ги четем ли? Кой беше? Може ли да прочетем? Има хот-дог във формата на влак. Всички часовници са преместени с една минута напред. Се правят съобщения на 8 различни езика. Б. Преместено с една минута напред. Да. Защо? Защото ти подсказа. Браво! И това е. Браво! Това е мотива. Това е мотива. Единствения, както виждам, единствения мотив. Тракторист, така е. тракторист. Както се забеляза, тракторист. На свободна практика. На свободна практика. Свободна. Тракторист на свободна практика. Което е... Фрилансър. Винаги съм искал! Винаги съм искал! Приятно ми, аз съм фрилансър. Винаги Събрахме съм се. искал да се повозя на един трактор. Би ли ме качил? Ако познаеш, вярно ще ме качил. Мога обаче ме да прилича двуколесен такова. Трябва да е нещо, да сме много гъсти, разбираш ли? Ще влезем в едно малко... Така и няма да ни е много удобно, ще трябва да продължим случката. Ами той във влака с Филип не ми беше удобно, ама... Стават, значи. Ти беше Добре, хубаво. договорихме се. Браво, бе, Благодаря ви, вие момчета. сте. Заповядайте, Косо, стойте до мен. Добре. Сега, Айде да видим. дайте все пак да видим дали това е верният отговор с една минута напред часовника на Централната гара в Ню Йорк Сити. Гранд Централ терминал се намира в нюйоркския квартал Манхатън и е една от най-големите и най-интересни ЖП гари в света. За да се гарантира, че безбройните посетители на над 100 годишната гара ще стигнат на време до своя перон, всички часовници в главната зала традиционно се преместват с една минута напред. Това дава на пътниците допълнителни 60 секунди, за да хванат влака си, ако той тръгва на време. Браво, бе, човек! Браво, Косио! На свободна практика. После телефона от Сашо. На свобода, брат, гледай сега. Трактора много дава, но и много взима. Браво, Косио! Сашо! Мисля, че ми щупи ребро. Аз си мисля, че по-лошо. Определено. Браво. Браво, Кос. Много сме доволни. Значи Така. Косио отговаря браво. много често правилно. Да не когато е кажа жокер. всеки път за сега. Да, и нека да припомним от предишно предаване, че той има смелостта да се съблече гол до кръста. Точно ти! Очакваме следващия път от кръста надолу. Не, Не това знам не го дали... очакваме. Прави. Не знам дали да се возя на този трактор. Ами, той те покани. Да се качали. Късно е вече. Да, ще има тук в комбайна, на. Ти, Само много че ми е в харесва, трактора. че той даде верен отговор, защото си мисля, че Сашо е подсказал и като излезе каза, а кои бяха част? Кои бяха в отговорите? Щом всичко свършва добре, значи е добре. Ох, да. Нали, Стояне? Супер сме. За влака говоря. Както и да е. 1500 срещу 1200 лева. Браво. О, Боже. За вас остана... Тестостерон.